последните няколко години, не знам защо все по-често ми се случва. Канят ме, много говоря пред студенти, пред ученици, ходя по разни бизнес форуми да разказвам някои неща. Сигурно действам стимулиращо на хората, не знам. И може би поради тази причина започнаха да ме канят по такива места. Мен ми е интересно да го правя, защото се споделя опит по този начин. Преди малко тук с колегата си говорихме, че сигурно много от вас са постигнали много неща в бизнеса си. Много от вас те първо имат да постигат много. В едни много трудни времена се случва всичко това. Аз вече 20 и няколко години се боря. Продължава да е трудно, никога не е било лесно. И преди 2 години, мисля, че беше когато излезе книгата на Стив Джобс, когато той почина, я взех да я прочета. Аз по принцип съм от хората, които чакам само някой да ми каже, че нещо е невъзможно, за да мога да му докажа, че е възможно. Такъв ми е характер. Никога не се спирам, никога не се отказвам. По някой път съм си чупил главата заради това, но имам принципи, които си отстоявам и с годините разбрах, че нямам резервни принципи. Имам си само едни. И поради тая причина си мислех, че доста неща за 20 години съм научил, мислех си, че доста неща знам, че трудно може да ме изненада нещо. Човек натрупва някакво самочувствие с годините и след като прочетах книгата, посветена на живота на Стив Джобс, трябва да ви кажа, че това ме стимулира страхотно. Въпреки че аз нямам нужда от стимуланти, аз съм си стимулиран, така съм се родил и въпреки всичко е много хубаво да видиш нечий път, да видиш някой през какво е минал, защото неизменно правиш съпоставки с личния си опит, с личния си живот и в крайна сметка си вадиш изводи. Умните хора успяват да си вадат изводи и успяват да продължат напред, използвайки това, което са прочели, това, което са видяли. Глупавите хора обикновено не могат да го направят. Попитах също така колегата ви какво става по улицата на Варна, как е в момента, Пета го няма. И той каза ми, хората, които са в тази зала, това не са хората, които са по улиците. Ние много не сме така. Хората по улиците са общо взето друг вид хора. Аз не смятам така. Аз смятам, че не може никога нищо да се слага по този знаменател, защото на улицата има хора, които не може всички да бъдат предприемачи, не могат всички да са успешни в бизнеса си. На улицата има хора, които са учители, например, които те какво да правят, като взимат една мизерна заплата. И аз съм съпричастен с това, което става навън, защото на мене ми е неприятно да живея в държава, в която 80% или 70% от хората не се чувстват окей. Няма значение, че на мен работата ми върви. Няма значение, че аз се чувствам добре и изкарвам пари. Аз не се чувствам комфортно да го правя в държава, в която всичко се срива и нищо не е окей. Предпочитам да нямам много пари, да живея нормално в Италия, например, където хората са усмихнати, въпреки че и те в последно време са много. И всеки някакси по-своему се живее достойно. И мисля, че всеки един, който се занимава с бизнес, и така ми е била винаги философията, трябва да обръща внимание на всичко, което се случва около него, хората, които работят в компанията му, хората, с които преговаря, хората, с които върши бизнес. И трябва някакси да е съпричастен с това, което се случва около него, ако иска да успее. Защото когато си кон с карпаци и те интересуват само твоите си неща, винаги съм знал, че това е до време. Това няма как да издържи дълго във времето. Стив Джобс не е много добър пример в това отношение. Всички знаем, че той е бил много особен и като характер, но пък там има други неща, които на мен много ми харесаха в качествата на този човек. Сигурно всеки от вас всеки ден се сблъска с невъзможности, с трудности, с неща, които го карат да се откаже едва ли не от това, което прави. Аз самия, как
да кажа, имал съм може би 2 пъти, когато в тия 20 няколко години, когато ми се искало просто да фърля всичко и да си тръгна. Преодолявал съм го. Не мисля, че е само въпрос на характер, трябва да продължаваш напред. С годините става все по-трудно да си казваш, мога да започна от начало. Но аз все още спокойно мога да кажа, че ако утре всичко ми се срина около мене, всичко, което съм правил, мога да започна от начало. И знам какво да направя, за да започна от начало и знам, че до няколко години ще съм дигнал всичко пак на крака. Тази увереност, когато по някой път, когато давам интервюта и журналистите вадат от контекста думи, тя звучи много нахално, нали, да кажеш такова нещо. Но за това нещо се крие нещо. Крие се много години работа, много години опит и неща, които аз съм попил и нали, знаете, хората казват, че има една приказка, че човек е единственото животно, което по някакъв път не си слага обица на окото, защото дори животните, като стъпват един път в въглени, втори път не минават оттам. Докато ние не спираме да правим една и съща грешка, която сме правили и да я повтаряме, и да я повтаряме, и да я повтаряме. Аз мисля, че съм от хората, които се научиха много бързо да не повтарят грешките си и се научих много бързо да се уча от тях. Защото неминуемо всеки от нас прави грешки. Още повече хората, които са много активни. Защото хората, които са много активни, те правят още повече грешки. Защото те непрекъснато опитват. Те искат да направят нещо ново и когато искаш да направиш нещо ново, няма начин да не сгрешиш. Никога не съм учил как да управлявам компания, никога не съм се учил как да контактувам с хора, никога не съм се учил как да ръководя бизнес. И може би това е нали, темата и на тая среща днес. Аз съм от самоуките. Цялата история започна преди, може би 24-5-6 години. Щях да уча кино в Италия, това ми беше мечтата. Завършил съм в Москва цирковото училище. Майка ми и баща ми работеха в Италия. Брат ми беше 8 години по-малък от мен, той беше с тях там, учеше. И моята мечта беше да замина там при тях, за да започна да уча кинорежисура. Аз живеех с една камера под мишница, още от 14 годишен. Да, завърших цирково училище, но цирка не ме търпеше толкова. Аз знаех много добре какво искам да правя, когато бях на 15 и исках да снимам. И на 20 години бях в Италия с тази цел. В очи на баща ми някакси се оказа, че всичко, което той работи там, трябваше да го поема аз на 20 години, с никаквия си опит. Трябваше да спасявам семейството. Винаги съм се оправил сам. Живял съм 5 години в Москва, от 12 годишни там учих. Изкарвал съм с от 30-40 копейки на ден да ядеме нещо там, колкото да не умрем от глад. Дебнали сме гълъби, ял съм и котка в гладните години, печена с картофи. Кофти не е много хубаво. Знам, че звучи гадно, но когато си много гладен, такива неща се случват. И сме имали дни, когато сме били много гладни. Стипендията ни в Москва беше 80 рубли, които ни стигаха за 4 дни. И след това си продавахме дънките, маратонките, като свършиха дънките и маратонките, почнахме да гоним гълъби или котки. Така че бях свикнал да се оправям сам и когато в Италия се случи това нещо с баща ми, който на 51 години получи инфаркт, он си беше завъртял човека, му вървяха нещата и всичко остана върху мен. И на мен се наложи да почна да работя, да спасявам работа, без да дам една дума на италиански, след един месец говорих италиански и се оправях. И тогава избухна демокрацията в България. Звънна ми един мой приятел, силно казано приятел. Според мен той беше, може би, замесен така, със службите, не знам. Но винаги съм го подозирал. Никога не съм го питал, защото той беше доста млад и ме съмняваше да е замесен по някакъв начин. Но винаги, когато бащата на Кремена, моята съпруга, който беше диригент и пътуваше в Италия да изнася концерти, с целия си оркестър, винаги този човек беше с нас.
Той не е музикант, не е никакъв и аз го подозирах, че сигурно е някой ченге, което са го закачили. Да си обикаля с нас, да види кой какво говори, кой какво прави. Винаги знаете, по уния години имаше такива неща. Той беше директор на един младежки дом, към който свираше оркестъра на баща и на Кремен. Та същия този човек, когато избухна демокрацията в България, ми се обади по телефона и каза: тук стават чудеса, Тодор Живков го няма, ние живеехме по това време в Италия, както казах. Давай да въртиме някакъв бизнес. Тъв бизнес да въртиме. И той каза: нищо няма в тази държава. Хората имат пари, но няма какво да си купат. Давай нещо да правим. Аз викам: какво да правим? Кажи, какво искаш да правя аз? Той вика: намирай някакви неща и ги карай в България и аз ще ги продавам. Значи сега всичко това звучи адски нелепо, обаче в уния години, когато никой от нас не въртеше бизнес, това беше приоритет на държавата, знаете, много малко хора се занимаваха с частен бизнес. Аз съм по това време на 21 години, въобще нищо не ми е ясно. Мен главата ми е кино и кадри. Аз решавам, че дай да видим, да опитаме нещо. Викам: какво искаш първо, какво да намеря? И той вика: гледай сега. Първото нещо, което трябва да свършим, отвориха се много кафенета в България, защото преди имаше смокарници, сега се появиха кафенета и няма кафе-машини. И вика: хората са бесни, търсят кафе-машини, Италия е царството на кафе-машините, там се произвеждат кафе-машини, трябва да намериш ефтини кафе-машини и да ги докараме тук. Аз сигурно тук, това винаги го казвам, че сигурно има пръсти и късмета, ама той късмета ходи при тия да си го търсят, той ако си седиш вкъщи, късмета не идва. Аз знам, спомних си, че съвсем близо до грачето, в което живеехме, Коналяно, минавайки към училището на брат ми, който го карах сутрин на училище, съм забелязал една табела, кафе-машини на старо, една къща най-обикновена, в която имаше една такава табела. И аз запалих колата, отидах до там, излезе един италянец, аз му обясних, че търся кафе-машини. Той ми отвори гаражите си и вътре беше пълно с кафе-машини, които той рециклира. Той ги изкупува от заведенията, старите кафе-машини, поправя ги и после ги продава, след като ги поуправя. И аз му казах, че искам да купувам кафе-машини. Той не говорих много добър италиански, той не го разбра, че съм някакъв чужденец на 21 години с дълга коса, изглеждаш странно. Тогава аз му казах, че живея съвсем близо до тях, че тъст ми е майстор Дешев, му казах, и го знаеше цели град, той беше много уважаван диригент, преподаваше в тяхната консерватория, имаше много студенти италианци. И той като чу, че съм свързан по някакъв начин роднински с майстор Дешев, ми каза: ами давай да поговорим сега тогава, да, знам го майсторото и така, смисъл това помогна. И той казва: ето ги машините, колко искаш? И аз викам: много ще взема, защото ми казаха, че трябва колкото може да взема толкова. И той вика: виж сега, цената по принцип е, тогава беше в лири, ще ви ги обърна в марки, за да не изчислявам сега италианските лири, но изглеждаше около 300 марки на една рециклирана кафе-машина. И аз казах: окей, ще питам колко и утре ще се върна да говорим. Обадих се на Иван по телефона. Иван казва: всичките ги взимам. Веднага. Викам: ама те са много, защото той ми казва, че са 250-300 машини. Викам: къде ги взимаме, какво ги правиме? Иван вика: човече, вземи ги на тази цена, кажи му, че ги взимаш. Ме викам: аз нямам пари, бе, как ще ги взема, бе, човек? И той вика: и аз нямам пари, ще измислиш нещо, нали, познава тъсти. Викам: окей, Иван вика, това, което мога да направя, имаме един приятел, който камиона му се прибира от Австрия или откъде ми каза, ще мине, ще се разберем за коя дата да ги натовари. И аз отивам при този човек, викам: всичките ги взимам, но нямам нищо. И той ме погледна и вика: кога можеш да ми платиш? И аз викам: като ги продам. Викам: ние имаме голямо желание да вземем тия кафе-машини, обаче пари нямаме в момента. Ако може да ги взема на консигнация, Иван ми каза тогава тази дума, аз не знае дори. Вика: взимаш ги, нека си убеждаваш го и ще му ги платиме като ги продадем. Викам: Иван, ако не ги продадем, той вика: бе, пич, ще ги продадем. Не се притеснявай.
И аз с целия си акъл, естествено, му казвам на този човек така и така, ще ги вземем, ще направим и този човек ми ги даде. Те кафе машини. Той нямаше какво да ги прави всъщност. Защото той 250 машини в гаража си да ги е правил, кога ще ги продаде, идва някакъв идиот, който иска да му ги вземе всичките и той човека познава майстор Тешев, сигурно момчето не е мошенник, кой знае какво си е казал. Разбрахме се, пристигна камиона от Австрия, натоварихме 250 кафе машини, тия 250 кафе машини заминаха за България. 4 дни по-късно ми се обади Иван Ставев и каза: "Пич, нито една кафе машина няма, не можах да ги разтоваря на илиянци, защото ги взеха още от камиона и ги продадах по 2500 марки една." Аз тогава всъщност ми светна и разбрах, защото когато той ми обясняваше някакви неща, аз не можех да зацепя за какво ми говори този човек. Много бързо ми светна за какво става въпрос. И така тръгна цялата работа. Следващото беше, Иван ми се обади и ми каза, че му трябва кафе. Вика, кафе машините ги докарахме в България, кафе няма. Друг мой съсед, съвсем близо живеещ, се казваше Армандо Лазарин и имаше фабрика за кафе, която се казва Лазарин. Лазарин кафе, ако знаете, до ден днешен се продава в България. Аз просто отидох при Армандо Лазарин и му казах, че искам кафе, но нямам пари. И му казах от твоя приятел тук и съсед, забравих номерото на този кафе машините, викам, питай го, взех му кафе машините, платил съм, точен съм, но не мога да ти плата защото Иван ми каза, докара един тир с кафе. Човека ми даде един тир с кафе. Иван го продаде преди да го разтовари, защото тогава наистина така се продаваше и по такова чудо, което се случваше в България 1991 година, беше кеф да си търговец. И оттам нататък потекаха тирове, този човек си разшири фабриката заради нас, защото ние мъкнахме по 20 тира на месец летяха за България само от кафетата, оттам се подкарат ласани, дамски превръзки, перилни препарати. Аз направих там целият този район Венето около Конеляно, обиколих абсолютно всички фабрики, завози, компании, направих договори с всички и започнахме да въртим страхотна търговия. Имахме 2 склада в Илиянци, 17 магазина в София и така в рамките на една година бизнесът вървеше страшно. Един ден Иван ми каза, прибери се, човек, какво правиш там, защото ние бяхме решили да оставим с жена ми. Там даже къща бяхме тръгнали да си строиме. Но край мен каза, че сънува плочките на Орлов нос и че не иска да стои в Италия. И аз, понеже уважавам мнението на човек като мене, айде и се прибрахме, синовите му се беше родила в Италия, беше на 40 дни, помъкнахме с колата към България. И започна това готино приключение, което изкарвахме много пари, но мен не ми харесваше. Мен винаги ме е дърпало към киното, към изкуството, към това, което обичам да правя. Там трябваше да се занимавам с мутри на илиянци. Познавах ги всичките, защото работехме заедно. Те си поръчваха неща, аз им ги докарвах. Обаче този живот някак си не ми харесваше и просто една сутрин, 3 години по-късно се разбрах, че отивам към офиса с нежелание. Просто се събудих и исках да не хода на работа. За мен такъв сигнал е достатъчен, че трябва веднага да спра да правя каквото и да е. Защото в момента, в който не усещам любов към това, което правя, го правя само за пари, значи просто трябва да го спра моментално и да си намеря сърцето някъде, защото съм го загубил явно. Отидах при Иван, казах му, между другото фирмата, която тогава ние направихме една компания, естествено, защото нямаше как всичко това да се случва така. В началото кафето и кафе машините минаваха през някаква фирма, Иван беше регистрирал, всичко беше много странно. После направихме една компания, аз намерих един италианец, който беше италиански евреин. Както знаете, аз съм български арменец, а Иван беше българин от Габрово. Такава фирма няма просто по принципа. Просто се бяхме изпочили. Но работата вървеше. Не мога да кажа, че не се случваха добре неща. И просто отидах при Иван и му казах, човече напускам, давайте си ви дяловете, моите 33% от компанията, искам си парите и заминавам. Иван вика, ти си луд, стови, къде ще ходиш, какво ще правиш? Аз нямам клипове. Ти си абсолютно луд. Както е Иван по-късно, той също беше малко като мен, той също си гонеше мечтите.
Никога не разбрах дали е бил ченгей или не. Никога не му зададах този въпрос и си живеехме добре. Не задавах въпроси в това отношение. Но знам, че продаваше много добре той на ивенти. Както и да Иван ме помоли преди да си тръгна, преди да напусна компанията, той имаше една мечта, искаше да става масон. Не знам откъде му беше влезло това в главата. 1994 година се случва това нещо. Аз в Италия познавах кой или не вече, защото много години живеех там. Знаех един, който ми разправяше, че е масон. Запознах го Иван с този човек. 4 години по-късно Иван стана шеф на масоните в България. Иван почина лека му пръст преди 4-5 години и той е млад на 50 няколко години, но бяхме изгубили так последните години, може би 6-7 години не го бях чул, не го бях виждал, но знам, че му вървеше бизнеса, той се развиваше, в някакви посоки търгуваше, но той, как да кажа, него го интересувах основно парите. И това беше една от причините, които аз спрях да работя в този бизнес, защото когато аз, казвам моя опит, когато съм определен с хора, които за пари са готови да направят всичко, аз някакси не се чувствам комфортно в тази ситуация и не се чувствам добре. Може би е грешка, не знам. От моя гледна точка не е грешка, защото моята философия, че трябва да работя това, което обичам и че парите никога не са ми на първо място, ми е носила винаги успех. Винаги, когато съм се опитвал да направя нещо само единствено за пари, в повечето случаи това е било някакъв провал. Защото тогава мотивацията да направиш нещо съвсем различно. Докато когато мотивацията ти е любов към това, което правиш и го правиш с удоволствие и с кеф и сутрин се събуждаш с нетърпение да отидеш да свършиш работата, само тогава, според мен, има някакви гаранции, че нещата ще се случат. Следващите няколко години, след като се разделих с Иван, бяха доста трудни, защото по това време, 95-та година, имаше една единствена телевизия, всички ти си спомняте повечето от вас, БНТ или канал 1, не знам как се казваше. И аз се появих там, без да познавам никой, им казах, че ще им снимам клиповете, защото техните за нищо не стават. Директно в прав текст им го казах, викам, аз такива неща, които произвеждате тук. Аз съм се нагледал на хубава телевизия, все пак идвам от Италия, доста години съм живял там. Видял съм хората какво произвеждат и какво правят. Се прибирам тук и виждам, че ние не сме бръднали, ама на йота просто. Ние това, което сме го правили 88-ма или 86-та, 95-та се прави същото в телевизията. Естествено, че никой не ме взе на сериозно, но те си имат бюджет, някакъв с който си работят, снимат, примерно, ритон с една камера, като то не е клип, аз даже не знам как да го нарека, това нещо, което гледах тогава. И си го харесват, ритон са доволни, защото не плащат на никой. Националната телевизия си плаща за тия неща, както в соца, така се случваха нещата. И аз разбрах, че нищо няма да стане. Пак въпрос на късмет. Съда в едно кафене един ден и се появява Дичо. Да, 95-та. Дичо, който по това време тъмън пропял с една група, която се казва Ragdolls. Имаха една песен, която се въртеше по радиото, беше много известна тогава, Family Woman се казваше, парчето на английски, всички групи пееха по това време. И аз съм виждал снимки на Дичо и отидах на тяхната маса и викам, аз съм това и това, искам да ви направя един клип. Той ме погледна от БНТ ли си и викам, какво БНТ бе? Ще ми правя клип. Той вика, ние пари нямаме. И аз го викам, аз не ти искам пари, аз го направя без пари. За мен е кеф, защото ви харесвам парчето, искам да го направя. Той си говори с неговите момчета, това и се разбрахме. Аз си бях купил някаква камера, с която обикалях да снимам нагоре-надолу. Заснех им клипа, монтирах го. Те бяха изключително доволни, защото той приличаше на клип. Занесах го на Косио Карамов по това време. Беше шеф, имаше едно музикално предаване, Колкомания ли се казваше, класация беше. Дадах му клипа, той изпадна в екстаз, пусна го в класацията и клипа стоя 3 месеца на първо място в тази класация. По това време аз вече съм се записал в Нов български университет да уча режисура. И клипа ми вече се върти 3 месеца по телевизията и преподавателя ни там, който си каза, аз ще ви пусна нещо.
Да видите, че вече и в България се правят хубави неща. И пуска мой клип. И аз седа ми адски неудобно да кажа, че това е мое нещо, седа и после трябва да анализираме. Идва моя ред да анализираме. И аз неща и казвам, това аз съм го снимал, аз съм му режисьор. Пълна тишина. Той това е истина ли? Към истина. И оттам нататък отношението към мен в университета се промени и вече така всички ме питаха за някакви неща, мен това започна да ми харесва. Много бързо се разчу, че някакво момче се е появило извън БНТ, което прави някакви неща. И се появиха Екага, които са съученици на жена ми, на Кремена, която е завършила музикалното училище, тя е виолончелистка по професия. И Екага на един купон идват при мен и казват, абе, страшен клип, той е нарек, той остави да ни направиш нещо, ма нямаме пари. Това да направиш нещо, нали, без пари, за да се покажеш, че можеш, е хубаво. Въпросът е, че се разчува и другото, че си го направил без пари. И те почват едни поръчки да дадат такива за без пари. И аз казах, окей, давайте, са ученици на Кремена, супер, правиме го. Плюс това с город ентусиазъм. Мен не трябваше много да ме убеждават, че нямат пари. Заснех им клипа, следващите 5 месеца на първо място в класацията в БНТ. И аз си казах, стават нещата. Явно просто може да се получи, трябва да измисля как да го правя това нещо, за да го превърна в фабрика. Пропуснах да ви кажа, че аз имах вече подобен опит. Видях как реагирахте на котката. Сега това, което ще ви го кажа, още по-гадно. Обаче аз си бях доста лудичък като малък. Все пак съм учил в цирковото училище, там нямаше един нормален. И ние общо взето бяхме момчета, които така доста безразсъдни. Всички акробати, всички с големи амбиции. Аз съм учил с едни от най-големите имена, които са в момента в цирковото изкуство, хора, които са сели златен клон, сребърен клон, които са световно известни артисти. Преподаваше ми в Москва цирковото училище актьорско майсторство, ми преподаваше Юрий Никулин. Не може всеки да се похвали с това. Знам, че много неща съм попил от тази атмосфера, но знам, че си купих камера в Москва. Не знам защо го направих, гледах тогава за първи път излезе Индиана Джонс първата серия, аз откачих и казах това ще правя. Купих си тая камера и след че всичките тези момчета, които аз наричам идиоти, всъщност те са изключителни професионалисти в момента, но тогава бяхме на такива години. Всъщност аз ги организирах и снимах. Снимах ги, правих филмчета с тях. В ръцете си държах най-големите звезди, които могат да се сетят въобще. Те естествено бяха на 17-18 години, но изключителни професионалисти, които той няма проблем да тича по ръба на покрива на някоя сграда, да стоях на една ръка, стои на ръба на 8-ми етаж. Въобще всеки такива неща снимах безумни работи. Все още си ги пазя тия филмчета, те са уникални. И тая любов към това да снимам, да запечатвам някакви неща, но не само тези, които случайно се случват, а аз да казвам какво да се случи, ми влезе много така, ми влезе в душичката. Прибрах се в България, моментално влезе в казармата. И тогава майка ми и баща ми, които са, майка ми е балерина, баща ми куклен актьор. Баща ми също беше така доста инициативен човек и затова той просто напусна театъра. Направиха с майка ми един номер, много красив номер, който се случваше на ултравиолет, с две ръкавици, две ръце, мъжка и женска, и този номер в рамките на 4 минути разказваше една любовна история. От запознаването до остаряването и до смъртта. Само с две ръце. Този номер баща ми го беше измислил, но той беше приятел с Крикор Азарян и Крикор му помогна да режисира цялата тази работа. Този номер обра много награди по чужбина и по Франция. Майка ми и баща ми обикаляха непрекъснато. И изкарвайки пари в чужбина, защото в България знаете, че заплатите бяха по 130-40 лева, ми купиха камера. Това ми беше единството желание, защото сега ми питаха какво искаш, аз в казармата чуваме се от време на време по телефона, искам камера. И тогава аз получих една такава, която за времето си, говоря ви, 86-та година, страхотна цифрова камера с малките касети, видео 8.
която пристигна, когато аз бях в казармата. Аз трябва да излеза, за да си видя камерата и да снимам. Щупих си пръста, нарочно. Не се разочаровайте от мен. Но го направих, пуснаха ме отпуска с гипсирания пръст. Точно бях изчислил кой пръст да щупя, за да мога с другата ръка да държа камерата, защото ако бях щупил на тая ръка, нямаше да мога да снимам. Та на тази ръка още ми е крив пръста. Измъкнах се, разбрах какво чудо имам в ръцете си. 3 месеца по-късно или 4 се уволних от казармата и заснех първата сватба. Първата си сватба. Тази сватба, някакви хора ми дадаха 300 лева да им снимам сватбата. Аз имах в цирка 120 или 130 лева, за да играят 3 представления на ден. Пред почти мижава публика, 6, 7, 10 лелки, бабички с внуците си, на отоплен цирк. Влизаш и правиш 3 представления петък, събота и неделя. Безумие. Аз пристигам от Москва, където цирка е на пиедестал, където няма билети 3 месеца напред, преподавал ми Никулин, и пристигам в България, където вместо хората да ме гледат с уважение заради дипломата, която имам, а тя е от единственото в света цирково училище, то друго няма, и ние се броиме на пръсти хората, българи, които сме го завършили, на мен тук ми викаха циркаджия. Това е отношението към хората на изкуството в България. И поради тази причина аз реших, че ще се отказвам от цирка. Изкарах само 1 година в цирка, даже и по-малко. Напуснах и снимах сватби. Направих сватбата, която ви казах за 300 лева. Така я направих, че тия хора погодяха, защото освен да им дам една касета, както се дава обикновено 3 часа сватба, касетата, заснел съм ти го. Аз им го намонтирах, направих го 1 час тегнато филмче, им подарих един видеоклип, който бях монтирал вкъщи на 2 видеа, имах 2 VHS-а. И то стана нещо страхотно. Подложих и музика отдолу, направих нещо, което никой не правеше тогава. Значи, повярвайте ми, ефектът беше мълниеносен. Аз имах поръчки за месеци напред. И всяка събота и неделя аз снимах сватби. Печелех по 300 лева от сватба и общо взето изкарвах по 2000-2500 лева на месец. 88 година, точно вече бях излязъл от казармата. Заплатата ми в цирка, както ви казах, беше 120-130 лева. Тия пари, естествено, които изкарвах тогава, които бях страшно много в уния години, бедни, всичките се изяждаха и се изпияха с приятели, беше голям купон и всичките ми приятели много ме обичаха. И ми бяха страшни приятели. Никой не даваше никога пари за такси, в ресторанта всички ядяха с мен и беше голям разход. Никога не съм възприемал парите като нещо, което трябва да прибера в банката или да го държа някъде. Те са ми били средство да бъда свободен, да бъда независим и да знам, че мога да си позволя каквото искам и не зависи от никой. До ден днешен е така. Парите ги използвам само за това, за да се чувствам свободен. И съм свободен, смея да се похваля. От всякакви институции и хора, дори от които завися, като BTV, например. Трябва. Аз съм независим и свободен. Препоръчвам на всеки, който смята, че парите са нещо друго, да си промени отношението към тях и тогава нещата се случват по друг начин. Разказвам малко хаотично, връщам се назад, отивам напред, защото в киното това е най-хубавия прием. Линейният разказ обикновено е интересен, но нито един страхотен и голям филм не е с линейен разказ. Обикновено има такива ни прехвърляния във времето, което винаги прави разказа малко по-интересен. Стигаме до 1997 година, когато аз вече съм направил клиповете на Кага, на кой ли не, ми се обаждат от... Никога не съм ги чувал, брати Касъмови, които са гледали мои клипове по БНТ и ми казват, ние сме Ара Аудио Видео, Чалга издаваме, Чалгата вече е на мода зловещо в България. Аз им казвам, да чуя, аз такава музика не слушам. Те ми казват, че който кара да я слушаш. Ти си много добър, ние искаме да работиш за нас и да правиш клипове. Аз казвам, аз за вас няма да работя. Аз ще ви казвам колко струва един клип, в зависимост от това, какво съм измислил. Вие ще казвате дали е окей тая цена. Аз ще ви го давам
вие ще ми дадете парите. Окей ли сте? Окей сте. Аз един със студент имах, когато учих кино в Нов Български университет, Силвестър Йорданов. Много тих и скромен оператор, който не му се чуваше гласа, никой не знаеше кой е този човек, обаче се оказа, че той заедно с Златин Радев, не го знаете сигурно това име, то беше известно тогава, всъщност Златин Радев е единствения българин с номинация за Оскар за анимационен филм. И Силвестър, който също учеше с мене, всъщност беше оператор на този филм. И също се оказахме двамата малко в особена ситуация, защото аз правя клипове, с които моите преподаватели обучават студентите, както съм и аз, а Силви е номиниран за Оскар, никой не му знае името, с операторската си работа и го е направил това преди да завърши какъвто и да е университет. И ние седим на един чин. И аз моментално в момента, в който ми предложиха братя Касъмови да работя за тях, се обадих на Силви и му казах: Пич, сега е момента, давай, ще имаме чалга, ама какво ти трябва, понеже си практикуваме професията, сега е момента. Не си давах сметка, че колко много ще помогна на чалгата да стане това, което е. Просто наистина ви казвам, ако го знаех, никога нямаше да го направя. Никога през живота си, ако го знаех, че толкова ще го пренеса за това чудо, което се случва в момента в тази държава и съсипа и деца, и кой ли не съсипа, защото аз съм много крайен в това отношение. Вярвайте ми, събуждал съм се в леглото, облям в пот, защото съм сънувал как влизам в бяд с две кратешници. Имах такъв сън. Значи оттам ми беше докарала тази музика, защото това, което ви казвам, брата Касъмови ми казаха, ще снимаш клипове за нас, аз не си давах сметка за какво количество става въпрос. Ние стигнахме до там, че произвеждахме между 20 и 30 клипа на месец, което, уверявам ви, това е огромно количество. Вече не можех да се оправям с парите, бяха само двамата с Силви, защото прекъснато Кондио, София Маринова, почва се появяват някакви хора, които на всички трябва да им снимат клипове. Непрекъснато някой ми плаща нещо, аз не знам къде съм дал аванс, за кое съм платил, защото почва да става страшен хаос. Обадих се на един мой приятел дългогодишен, с който съм отрасъл и се познаваме и знам, че е жестоко стиснат. Той начин не мога да му вземеш един лев, но по никакъв начин, но е много почтен. Много почтен. Аз, понеже го познавам, ако случайно отидеме на кино и аз купя 2 билета за кино за мен и за него, той ще умре, но ще ми върне парите, с които аз съм купил неговия билет. Просто такъв човек. Обадих му се по телефона, викам: Асене, какво правиш? И той вика: седа на едно гадно бюро, пич, и продавам Panasonic, ли ми каза, беше нещо, продаваш някакви централи на Panasonic. Викам: колко ти е заплатата? Тъй като $200. Тогава в долари се говореше. И аз викам: човече, аз $200 и аз мога да ти дам заплата. Мога да стана ти много повече. Гарантирам ти $200, идва и при мене. Аз си напусна работата, повярва ми. Дойде при мене и започна да се занимава с парите. Тоест вече му плащаха на него, като имахме поръчки, защото аз не исках да се занимавам с това, не исках да се оправям. Той правеше сметките, само исках от него да ми прави едни отчети всеки месец, да видим къде сме, плюс, минус, какво се случва. Поръчките станаха много, работихме като песни. Големия ми рекорд е 72 или 3 часа, ще ви излъжа без пане, на един монтаж, в който мислех, че ще умра накрая, защото покрай мен умираха монтажисти. Аз не спирах и само си сменяха смените и само пристигаха. Трябваше да предам една новогодишна програма на АРА, която беше много важно да излезе там за Нова година, точно на 28 и ще ви излъжа каква дата беше и трябваше да я предам. Единственият шанс това да стане е някой да не спи и да умира там в монтажната. Направих го и на 73-тия час, когато вече мислех, че вече ми беше се тая. Не знаех как се казвам, кой съм, за какво става въпрос. Излезах от офиса, след 3 милиона цигари, кафета и часове неспане, дойде една кола и ме взе и заминах да снимам клип на Сигнал. В това състояние, това ми е рекорда. Значи мисля, че такъв идиот, в смисъл има такива идиоти, но са малко, защото тогава беше първи ми скандал с Кремена. Тя ми каза, че не мога да става вдовица на 20 няколко години, защото аз не знам кога да спра. Но както казваше баба ми, ако нямаш змия в задника, нищо няма да се случи с теб. Това е.
Аз продължавам да имам смята в задника и не се спирам. Клиповете, които правехме и произвеждахме за Ара, ни донесаха голяма слава, защото по това време беше станало модерно, под клипа отдолу да се пише името на режисьора. И то вече всеки клип, който се въртеше по телевизията, отдолу пише Магърдич Каладжиан. Почнаха ми звънят от всички други музикални компании. Орфей, Мюзик, бяха много, 6-7 компании. Аз започнах да работя за всички компании. И тази работа започна да се разраства страшно много. Вече имахме офиси, хора, защото няма как да работиш по друг начин без това. В един момент братика съм го им писна, дойдоха хората и ми казаха: ти трябва да спреш да работиш за всички останали. И аз викам: що? И казват ми: защото ти правиш хубави неща и за тях. Само за нас трябва да ги правиш хубавите работи. И аз, понеже знам, че са свързани с ВИС по това време, викам: ти сега вземе ти да ме пребият тук, че работи за другите. И ги извикахме на вечеря и им казах: вижте, пичове, аз изкарвам от работата, която правя, толкова пари, защото работя за всички компании. Ако вие искате да работя само за вас, няма проблем, но вие трябва да ви покривате тия пари на месец. Окей ли сте с тази сделка? Те казаха: утре ще ти кажем, говорихме доста. На другия ден ми се обадиха и ми казаха: това са огромни пари, ние няма как да ти поръчваме толкова работа, ти работиш за 6 компании. Окей, след едно този разговор не се е случило, така си изгубих тогава свободата, но се бях притеснил, защото знам, че уния хора по това време, ако искаха да го направят, щяха да ме натиснат. Аз знам какво ще да направя, просто щях да спра да работя. Нямаше да продължа, защото аз под натиск не мога да работя и не искам да работя. И нямаше да го направя, със сигурност. Не знам дали ви е интересно, не знам дали това, което ви разказвам, как да ви кажа, дали има някакъв смисъл от това, но това са неща, които аз знам как в уния години, в които прокарвахме, как да кажа, прокарвахме пътищата на този бизнес, който съм аз, нищо нямаше. Никой нямаше идея как се правят нещата. Никой не знаеше какво е да си продуцент, какво е да си режисьор. Нямаше такова нещо, понятие като продуцент. И на мен в един момент ми се наложи да си стана сам продуцент, защото продуценти нямаше. И изяли сме много, как да кажа, изпили сме много горчиви хапове по пътя си да се учиме как се прави цялата работа. Помощ от никъде и от никой. В смисъл такъв, че по това време кой да ти помага? Той сега няма кой. Майде са от Европейския съюз, нещо може, ако си инициативен, някакви пари могат да дойдат, а държавата не се разчита. И тогава си спомням, че първото нещо, което се появи, беше Вкусно, ако не се лъжа. Вкусно се появи, това беше първото частно предаване, като изключа Невада, който се появи по телевизията и на моята врата се почука в офиса и се появиха Нико Топарев и Димитър Митовски, които нямаше къде да го монтират това предаване, а ние имахме компютър, на който може да се монтира. Те дойдоха и помолиха да монтират при нас. И дойде като мана небесна, защото допълнителна работа. Но като видях, че те са закачили за националната телевизия, разбрах, че имат връзки там и как са станали нещата, защото по някой път те стават така, някой трябва да ти даде рамо, на тях им бяха дали, за да се случат тия работи. Аз нямах как да го направя в БНТ, познах Косо Каранов, с който се занимаваше с клиповете, но това не може да ми помогне за такова нещо. И тогава направих, дълго го мислех, как да влеза в БНТ, да снимам предавания и да правя нещо, защото вече клиповете вървяха, цяло звено се занимаваше с това. И аз реших, че ще тръгна от по-ниско ниво. В това време телевизия МСАТ беше станала втората телевизия в страната. Имах офис в София. Офиса на МСАТ в София, на вашата телевизия. Аз знам, има ли МСАТ в момента? Да. Има, нали? Ама е само тук, май. Вижда ли се навсякъде? Аз няма точно МСАТ. Както и да е. Офисът им беше до моята врата вкъщи. Аз се живеех на съвсем малко и като минах всеки ден към моя офис, виждах къде е офиса на МСАТ.
И имах една идея за едно предаване, почуках на вратата един ден, влезах в офиса на МСАД, попитах кой е шефа, оказа се, че е жена. Аз си казах, че съм Магърдичка Лъваджиян, тя каза, че защото ми е виждала името по табелките на клиповете. И разказах, че имам идея за предаване, иска ли МСАД да купи от мен едно предаване. То се казваше Точка на пресичане. Тя вика, я ми разкажи за какво става въпрос. Аз си разказах как ще запознавам за абсолютно случайни хора на улицата, мъже и жени и евентуално ако дали нещо може да стане между тях. Тя ме гледа малко така и казва, я ми го разкажи по-подробно, защото така нещо много своднически ми звучи. Разказах и каква е идеята, всичко, тя вика, аз съм готова да опитаме колко ще струва това нещо. И аз си казах, не сме правили сметки, аз просто идвам на някакъв първи разговор да видя въобще дали ще ми обърнете внимание. И тя казва ми, аз не съм много сигурна, защото както ми го разкажеш, изглежда добре, ама трябва да го видим и вика, ще го видите. Организирах си хората, заснехме за наша сметка едно предаване, занесох го в офиса на МСАД. Тя изпадна в възторг. Каза, супер, взимаме го, това е цената, така бе цената. И това беше първият договор, който подписах за телевизионно предаване, то беше с МСАД. След което за МСАД направих още 2 предавания, това се случва 1997 година. И 3 години направихме тия предавания, след което дойде времето на BTV. Появиха се те, абсолютно никой не познавах в BTV, непознати за мен хора. Светлана Василева беше шефка, е била шефка преди това на как се каже, тази триада, излъчваше CNN, ако си спомняте, имаше една такава телевизия. Триада, която излъчва CNN. Светла я направиха шеф на BTV, тогава първият директор на BTV. Много бързо и разказах, видях се с нея, разказах, че имам проект за сладко отмъщение, беше предаването, помня първото скрита камера. Тя се оказа голям фен на скрити камери, защото те били купили от някъде, те до днес ще си ги въртат тия едни, много такива в BTV ги има, на мен не ми харесват много. Но тя се оказа Светлана, че е фен, аз си разказах, това е моята идея, цяла постановка да се прави. Подписахме договора и аз вече си мислех, че вратите са отворени, предаването вървеше страхотно, имаше голяма гледаемост. И казах, сега ще правим море от любов. Тя и какво е това? Викам, това вече е едно страшно предаване. Разказвам аз за какво става въпрос. Сега, вика, българина никога няма да застане пред телевизията, да реве за жена, да се обяснява в ефир колко обича някой. Вика, нашите мъже са, ми казва Светлана, те играят като такива мачовци, те не могат това. Викам, Светле, дай му шанс, бе. Аз ти казвам, че ще стане, дай му шанс на този българския мъж, може път да му е нещо в сърцето и да каже някакви хубави работи на жена си. И викам това, като го каже пред всички, да видиш как и други ще го видят, че някои мъже го правят, и други мъже ще дойдат. Тя вика, не, няма да се случи тази работа, награди, че се занатява. Това беше сложно, всички пари, които имахме, ги изсипахме в един декор, който по това време беше около 100 000 лева струваше този декор. Защото аз исках да изглежда мащабно, исках да е голямо, исках да е така. Заснехме, обадих се на Наталия, бях се запознал с нея една година по-рано и бях сигурен, че тя е моят човек за тази работа. Направихме море от любов. Заснех го, отидах в BTV, показах им го. И така тръгна едно предаване, което 10 години вървя. Това ви го разказвам, в смисъл казвам го, защото никога не можаха да ме спрат с това, че това няма да стане. Това не може да работи. Като не може, сега ми е лесно да го кажа, но тогава наистина, ако BTV не бяха взели море от любов, ние щяхме да затворим фирмата. В смисъл, щяхме да затворим, щяхме да направим нещо друго и пак да тръгнем, но ние изсипахме всичките пари, за да произведем този единствен брой, защото декора наистина беше огромен за това време. Ако си спомняте, това се случва в 2001, ако не се лъжа, всичките предавания на BTV бяха в 3 квадратни метра. Новините бяха малки, всичко беше малко. Изведнъж аз правя един декор, който беше на площ около 500 квадрата, ако не се лъжа, в който има публика и един диван. И няма нищо в този, освен площ голямо. И те не можеха да разберат, защо го искам това нещо. Аз им казах, че го искам, защото когато имам мащаб по телевизията, това впечатлява зрителя. Когато ми застанат водещите на новините и гърбовете са им опряни в стената, защото има такива телевизии до ден днешен, да го правят това, аз на тия новини не им вярвам.
Това е психологически момент. Така, двама си седнали в хола и ми разказват новините. Как да вярвам на тия новини? Има съвсем друг психологически момент, когато студиото на новините е блестящо, голямо, мащабно, тогава ти вярваш на това, което гледаш. Те затова се научиха по-късно. Но тогава това го нямаше. Аз исках да направя такова нещо за едно предаване, което никой не знаеше дали се гледа, свързано с любов. И това сработи. И то така сработи, че 10 години, какво ли не правиха другите телевизии срещу море от любов в 6 часа, никой не можа да се води море от любов, никой не можа да го бие, никой не можа да го победи. Накрая BTV си го победиха сами в скандала с мене и поради тази причина то спря. Но иначе то остана непобедено и с изключително висок рейтинг. Аз мога да ви разказвам още дълго, но не искам да ви отекчавам. Ако имате някакви въпроси, към мене заповядайте, защото разказите моите са безкрайни. Аз съм режисьор и съм свикнал да разказвам много и дълго и напоително, защото така си убеждавам актьорите какво трябва да изиграят. Сега вас си убеждавам. Ако иска някой да пита нещо, защото иначе става някакъв безумен, такъв безкрайен монолог. Здравейте, ето че аз след разказа за море от любов, така се престраших да изляза по-напред. Не виждам сълзи в очите. Началото на предаването. Да, в момента. Наистина вярвам, че имате много въпроси, чухме изключителни разкази и така наистина да кажете това, което ви интересува и да разберете нещо по-интересно. Няма да имате друга възможност за това. Аз искам да попитам, Маргарет Василев се казва от Тактикум. В началото казахте, че бихте искали да живеете в Италия. Защо не живеете в Италия? Веднага мога да ви отговоря на този въпрос. Жена ми, аз нямаше да се прибера никога тук. Жена ми ме прибра. Наистина отношението ми, значи аз, ако знам, че тя не се чувства добре, няма значение, че бизнесът ми е окей, ще направя това, което трябва, за да се чувства тя добре. В момента няма да отида в момента, няма смисъл да ходя в Италия. Италия нещата хич не са добре. Ако трябва да съм честен, ако искате да ви обясня защо няма да си взема къща и да живея на брега на морето, това е проста причина, че аз съм убеден, че докато съм жив ще работя. Аз не съм от хората, които имайки пари, ще отида на ваканции и си живея там. Не мога да го правя. Не искам да го правя. На мен не ми е приятно да си почивам. Мога да го направя, когато съм много зле вече. Наистина съм много уморен. Отивам 2 седмици, сега бях на Малдивите, взех въздух, знам, че на 9-тия ден вече гледах часовника, когато трябва да си тръгна. Такъв съм, това е болест и затова ви отговарям, че аз в Италия работа нямам. Тук ми е работата, тя върви добре. Ако искам да направя нещо по-сериозно, защото тук има таван. В моя бизнес специално, вие сте хора от различни бизнеси и аз знам, че има бизнеси, за които таван няма. За съжаление, в моя има таван. Аз съм го стигнал отдавна. Аз, освен да се повтарям и да правя предавания и неща, които вече съм правил и са ми до болка познати, аз друго не мога да направя. Ако искам да направя в момента сериал или филм, аз искам да го направя с висок бюджет. Аз искам да го направя така, както си го представям в главата. Когато си ограничен в парите, с които разполагаш, няма да произведеш това, което искаш. Не искам да правя компромиси повече, направо съм достатъчно. Когато правиш компромиси заради парите в нашия бизнес, това се личи на екрана. Аз компромиси не искам да правя и затова отказвам много такива неща. Сега се опитваме да направим същото, което правим тук в Америка, защото аз съм си казал, че ако моят бизнес ще се развива на някъде, това няма да е в Европа. Знам и в Европа как стоят нещата. Ще го правя в Америка. В момента сме почти на една крачка нещата да се случат. Да произвеждам тук сериал, който е наш, измислен от нас, направен от нас. И в момента сме в преговори с големите телевизии в Америка, защото проектът се оказа изключително интересен на американците. Нас ни представлява в момента Уилям Морис, една от най-големите компании в Америка, която се занимава с тия неща. Ние на тях им представихме проекта и в момента работиме с тях, за да установим с коя телевизия ще работиме, на коя телевизия ще продадем сериала, който ще произвеждаме тук. Там вече нямам таван. Там чувствам, че дишам, защото бюджета, с който ще разполагам, за да снимам този сериал, ще ми позволи да направя нещо, което аз смятам, че трябва да изглежда по определен начин. 7 часа разлика е филм, чийто сценарий
предполага 4 пъти повече пари от това, с което ние разполагахме, за да го заснемем. И в един момент, когато в главата ми е това, което трябва да изглежда, то не изглежда така, просто защото нямам пари да го направя по този начин, аз предпочитам да не го правя. Защото, както казах в началото, аз не работя за пари сам. Аз работя да се чувствам удовлетворен. И когато не съм удовлетворен, фак на парите. Не ме интересува. Няма да го правя. Ще правя това, което искам и ще го правя така, както аз искам. Защото по някой път обстоятелствата в тази държава, малкият ни пазар ни принуждава наистина да правим много компромиси. Аз съм окей с това до някъде обаче. В един момент компромиси трябва да спрат, защото когато почва да изневеряваш на себе си много, това почва да ти става навик и в един момент компромисът става второто ти аз. Не мога да го правя. За Италия не знам. Това говориш от пазарчето в Италия също не става за това, което ми е на мен в главата. Аз високо си качвам летвите, защото съм шант. Докато вас слушах, нали, цялото историята ви, че вие си, реално вие си слагате тавана по-нагоре и по-нагоре. Вие си определяте тавана, като достигнете си го... Ама така е, защото обаче аз имам една крайна цел. За мен всичко това са някакви стъпки и моята крайна цел е много ясна. Преди 30 години в общежитието в цирковото училище имах със студент, който се казваше Шулгин, забравих му малкото име. Много свестно момче, с което живеехме известно време в една стая. Аз му разказвах Междузвездни войни. Те не бяха чували руснаците, че има такъв филм. В смисъл, те са чували, че има такъв филм, но той в Русия по това време нямаше как да го пуснат да се гледа и аз му разказвах сериите и му ги разказвах цветно и той умираше от кеф и ми завиждаше, че съм българин, че мога да гледам такива филми. И аз тогава съм му казал, защото аз това не си го спомням, аз съм му казал, че някой ден ще правя такива филми, ще ги правя в Холивуд, но това съм му го казал преди 30 години. Преди една година този човек ме намери във Фейсбук. Пристигна в България, оказа се, че той също не се занимава с цирк, той е направил първо малка, а после най-голямата кетеринг компания в Москва и храни Кремъл. И същия този пич ми идва на гости да се видиме, говориме си с него, той е прочел много неща за мене, веднага се разровил след като ме намери. И той беше случайно тук, точно когато при мен бяха на преговори, на разговори американците по този проект. И вечерта отидахме на ресторант и той ми каза: Пич, преди 30 години, когато ти ми говориш, че някой ден ще работиш, ще правиш филми за Холивуд, много ми си искаше да е така, ама си мислех, че си много зле. И вика, сега като виждам докъде си е докарал, вика: Пич, ти си на ръба да го направиш. И вика, 30 години по-късно. И аз викам, 30 години са нищо, Пич. Ние от тук назад още 100 ще имаме да правим филми в Холивуд. Разказвам го това, защото аз самия съм ги забрал тия неща, но той ми напомни, че всъщност, когато бях на 15, когато си купих първата камера и когато бях гледал Индиана Джонс, всъщност целта ми е била винаги тази. Там. Защото аз не съм го гонил умишлено това нещо, но то някъде винаги е седяло в подсъзнанието ми и аз винаги, всяка една малка крачка, която съм правил, тя е била крачка в тая посока, да стигна някога там. И пак казвам, изобщо не става въпрос за пари. Това, че тук ще произведа една серия от филма за 100 или 150 хиляди лева, а там ще я правя за 3 милиона долара, това единствено ми дава свобода на изразните средства, за да направя нещо, което на мен ще ми хареса. Колко ще спечеля, няма никакво значение. Защото аз знам, че ако съм добър и ако правя това нещо с любов и то се харесва, ще печеля. Те парите идват сами. Ти оттам нататък нямаш работа друга, освен да си чакаш парите. Това съм го видял, наистина преживял съм го всеки път, когато съм правил. Било с клиповете, било с предаванията, било с сериалите, всичко, което съм правил, нещата са се случвали по този начин. Никога не съм изчислял първо парите. И отговорът дадах на този кратък твой въпрос. А кога сте ходили с най-голямо удоволствие на работа? Аз не спирам да ходя с удоволствие на работа, след като напуснах фирмата с перилните препарати. От
тогава всеки ден хода с кеф на работа, защото правя това, което обичам. Има ли липса на качествени хора, на кадърни хора във вашия сектор? И друго, какво е мнението ви за аутсорсването на услуги? Значи, това е проблем, аз го забелязах преди доста години с кадрите. Но той не е само в нашия бизнес. Вие знаете, сигурно за това ми задаваш този въпрос, защото сигурно много от хората, които са тук в залата, имат проблем с това. И почвам да си мисля, че объркахме нещо още 90-та година. Объркахме го, защото много хора работят не това, което харесват. А когато хората работят това, което не харесват, те няма как да са добри в това, което правят. И според мен нещо се обърка още от тогава, защото аз на много места забелязвам хора и то на отговорни позиции, които въобще местата им не са там, които нямат хабер за какво става въпрос. Ако да говорим за по-ниските нива, аз направих нещо, понеже го осъзнах този проблем преди доста години. При мене непрекъснато кандидатстваха хора от БНТ, от други телевизии да дадат на работа при нас. Идват, задържат се известно време или сами си тръгват, или просто ние ги уволняваме. Защото аз видях, че тия хора са научени да работят по друг начин, не така както се работи при нас. Нямат необходимия опит, нямат необходимия капацитет за да вършат определена работа. И аз започнах да наблюдавам университета, Нов български университет. Имам определено отношение към него, не само защото съм учил там, а защото знам как преподават там. От надвис хора много рядко съм взимал. Не харесвам начина на обучение в надвис. Там ги учат малко поне скъпаци са. Там не ги учат само на азбуката, а им казват и ето това ще пишете и то трябва така да изглежда, което е много лошо според мен в изкуството. В изкуството трябва да те научат на азбуката, оттам да ти, ако имаш мозък и фантазия, сам ще решиш дали ще пишеш стихове, поеми, нали, образно казано, или разкази, или есета. Това нещо го правят в Нов български университет, там има свобода. Учат те на първите крачки, ако имаш стойка в главата си, действаш. И започнах да наблюдавам, ходех когато прожектират филмчетата на студентите на края на всяка година и започнах оттам да си взимам хора. Просто като видя някакъв кадърен студент, го дърпна и почвам да той влиза в компанията и почваме да го учиме начина, по който ние работиме и нашите виждания за нещата. И така се случва, защото аз мисля, че този проблем всяка една уважаваща себе си компания по-голяма трябва да процедира по този начин, трябва да наблюдава университетите и студентите, защото готови хора, научени и мислещи в посоката, която ви трябват, според мен няма да намерите. По-лошо е направо, те идват неподготвени. Айде, ако са неподготвени, да речем, че ще ги научиме. Ма те идват научени грешно, което е по-големия проблем, защото той изобщо не ги вижда нещата както трябва да ги вижда и ти това нещо да го пречупиш, да го обърнеш, мисия невъзможно. Опитвал съм се, за мен това е грешен път и го избягвам като цяло и така. Здравейте, Морен Георгиев се казвам. Имам молба към вас да ми разкажете набързо как ви даде идеята и концепцията за две от вашите предавания, Пълна лудница и Господари на ефира. И също да питам, ваша ли е идеята за пародиране на собствените си предавания в Пълна лудница, просто като... Значи това не е нещо измислено от нас или гениално, много телевизии го правят. По света, този вид пародии, те по принцип работят. Аз ще ви кажа нещо много лично. На мен много от нещата, които правим в тази посока, не ми харесват. Не ми харесват като стил, смятам, че прекалено ниско сваляме топката. И защото идеята на Пълна лудница и на Жоро Бекъм в началото беше да покажем какви простаци живеят в тази държава. Проблема е, че простаците, като гледат така се кефят. Че на мен ми става лошо. Значи умните хора фащат хумора, разбират защо сме го направили. Обаче почвам се притеснявам, че умните не са чак толкова много. Откровен съм с вас.
ако във Фейсбук, например, на страницата си напиша нещо лошо такова, ще ме изядат. Защото анонимно скрити хора в мрежата могат да си пишат каквото искат. На вас ви го казвам, защото съм доста разочарован от поведението на българите в последните години. Затова смятам, че ние имаме много повече потенциал от това, което правим. И мен ми е мъчно, като гледам как се разпада държавата. И на мен ми е много кофти, защото виждам, че се лумпинизират жестоко нацията. Как да излеза открито да го кажа това в ефир пред 2 милиона зрители, утре ще ме изядат, защото все едно да кажеш да влезеш в затвора и да говориш на затворниците, че те са убийци, мръсници, няма как да го направиш. Но ви казвам, истина е. Истина е, защото работейки в телевизията ми се налага да предусещам вкусовете на зрителя. Това е много... С годините се научаваш да го правиш. Трябва и малко талант за това. Но виждам, че вкусовете падат все по-ниско. И когато ти се опиташ да кажеш нещо умно от телевизията, нямаш рейтинг. Не те гледат. Трябва да натискаш надолу, да натискаш надолу, да натискаш надолу. И в един момент компромисът става толкова голям, че аз не искам да го правя. А за съжаление, колкото по-ти слезеш надолу, толкова ти е по-висок рейтинг. Сами си бъдете изводи за какво става въпрос. Аз, колкото и да съм против това, аз работя с телевизии. Телевизиите печелят от висока гледаемост. Аз им давам висока гледаемост, затова работят с мене. Мога да се опъна за някои неща и но до някъде. Други могат директно да ги откажа. Ама ще откажа един път, ще откажа втори път, ще откажа трети път. За съжаление, телевизията не ще възпитава. Тя учи и е много тънък момента колко ще вкараш вътре от това, което искаш да кажеш и колко хора ще те разберат. Сега се надявам, че все още има хора, които разбират и хумора и някои неща, които се опитваме да направиме, но в същото време осъзнавам, че нещата не са хич добре. Аз съм оптимист по природа. В последните години не съм най-големия оптимист. Знам, че звучи малко тъжно, ама то е свързано с... Какво да кажа? Не е само в България, за съжаление. Не е само в България. Наблюдавам го, понеже съм много близък с Италия. Много съм работил с тях и съм живял там. Аз виждам едно такова израждане в младите момичета и момчета. По същия начин не ги интересува нищо. Малко топката почва съвсем да отива. Както и да е. Виждате тук цялата история в България, тя и от друго е такава. Липсата на тотален контрол върху медиите. Всеки може да каже и да пише каквото си иска. Тотално неуважение към авторитет. Това е убийство за една нация. Една нация, ако няма герои, ако няма авторитети, които те уважават, тя е мъртва. Няма към какво да се приравняваш. И тогава става страшно. Аз виждам, че тук никой не уважава никой. То затова няма истински звезди, в истинския смисъл на думата звезда. Защото всеки един от нас си казва, това е звезда. Ние имаме този менталитет. Ние не можем в главите си да приемем, че има някой, който е по-добър от нас. Че има някой, който е успял истински, с много работа, с много башкане и с почтенност. Ние смятаме, че всеки успял е ученик. И аз не обвинявам хората, че мислят така. Това се случва, има много такива хора, ние ги знаем. Но медиите помагат страшно много това да се случва, защото те засилват ефекта. И за съжаление съм се опитвал да се боря с това нещо, но не е по силите на един човек, на една компания, на едно предаване, колкото и да ни е голям ефира. Опитвал съм се да правя разни неща, но знам, че е невъзможна мисия. Това нямаше нищо общо с въпросът ти с хумора в нашите предавания. Господари на ефира празнува в събота, утре, 10 години. 700 човека сме поканили, ще бъде голям купон. Защото 10 години си е много време. И продължава да прави тия резултати, които е правило винаги. И аз съм много щастлив от това, защото там успяваме да намерим до голяма степен баланс. Аз смятам, че господари на ефира в момента е леко беззъбо. Това е личното ми мнение. Говоря с брат ми по този въпрос, но това е
Господарите винаги са били интересни, когато си показвали зъбите, когато не са премълчавали, когато са влизали много остро в някои социални теми. В момента мисля, че малко сме си прибрали зъбите и това не е окей. С брат ми говори, брат ми каза, умишлено го правя, защото народът е изнервен, гладен и не искам допълнително да наливаме масло в огъня, защото не мисля, че е момента такъв. Не е редно. Просто може би е прав. Съгласих се с него. Но господари на ефира на времето, когато вкара преди 8 години, дали беше гранатомет във Външно министерство, аз бях много щастлив. Защото такива провокации трябва да прави едно такова предаване. Защото когато, ако си спомняте, тогава имаше събития много по света и на нас ни обясняха как България се пази страшно, атентатори, няма тук при нас е всичко страшно, ние вкарахме такъв гранатомет във Външно министерство. Ма насякъде можехме да го вкараме този гранатомет. И този тип провокации са изключително важни според мен за такова предаване, защото освен да те забавлява, на господин на ефира това му е хитрия номер. Той е подобен на то, който се опитахме да направим с пълна лудница, показвайки Бекъма, само че там не сработи много. Защото някакси, въпреки че Бекъма стана национална звезда, ние правихме турне, аз знам кога беше по турнетата лудница, окей, но аз мисля, че го приемат на сериозно. И мен това ме притеснява. Приемат Бекъма като нещо на сериозно. А ние сме... не мога да направиш национална звезда от най-големия си простак. А ние правим такива работи, за съжаление. И господари на ефира това се случи. Там направихме страхотен баланс още в началото, между хумор и някакъв вид социална журналистика, което прави какво? Много просто нещо. Хората, които много не ги интересуват сериозните неща, ги дърпаш с хумора. Дърпаш аудитория с това, че вътре е смешно, те гледат и тогава ти си пускаш онези неща, които искаш да кажеш умните, па който иска да ги разбира, да ги види и така и тези, които са непокиси, които не ги интересуват, те също виждат тези неща, които смятам, че са важни. Така че тази формула там изключително добре работи. Искам да дам думата за един последен въпрос, понеже за жалост вече напрегнахме малко с По-кратки отговори. Ще говорим по-кратко. Аз ще говоря по-кратко. Здравейте, моят въпрос е много кратък. Не знам как. То не е това проблема, моите отговори са други. Искам да ви помоля за съвет за лични качества, които са ви помагали да издържите на целия стрес, да релаксирате и да си запазвате креативността. Аз съм си го задал този въпрос. Една нощ в 3 през нощта, преди 6 години ми го зададе Слави Трифонов. Обади ми се през нощта в 3 часа и ми зададе същия този въпрос. И ми каза, кажи ми, как успяваш да си добър в работата, да успееш да направиш всичко и в семейството ти всичко да е окей. Кажи ми как се случва това нещо, което тогава страдаше явно, беше решил да се жени или не знам, беше намерил някаква да влага и в 3 през нощта ми се обади да ме пита това нещо и аз тогава също се замислих. Че всъщност този баланс да успяваш някакси вкъщи да се оправяш, да не ти страда семейството от това, да успяваш да починеш по някакъв начин и в същото време да си на тия обороти, които са необходими, за да се случват нещата по правилния начин. Аз не можах да си дам много точен отговор на този въпрос, което значи, че едва ли ще ви дам много точен и на вас. Аз знам едно нещо. В моя бизнес това, което винаги ми е помагало, е било следното. Клиента винаги е получавал от мен много повече от това, за което си е платил. Това до ден днешен работи, до ден днешен го прави. Защото той знае, че когато ми дава да произведа тая бутилка и аз му кажа, тя ще струва 60 стотинки, той очаква да получи тази бутилка за 60 стотинки. Аз му я дам доста по-красива, доста по-напудрена и малко по-голяма. И той винаги е щастлив от това и винаги се връща при мен. Понякога това ми коста страшно много, за да го правя, но винаги до ден днешен се опитвам клиентите ми, телевизиите или другите ми клиенти да правят това. Аз да получават повече и другото нещо са ми сроковете. Нямам срок, който да ми е закъснял. Никога, защото в телевизията това е невъзможно. Там ако пропуснеш срок, си умрял. Няма как предаването да не почне в 7 и да не е там поставено. Почивките ги нямам. Не знам как се прави това нещо, така че на този въпрос не мога да отговоря.
Първите ми почивки започнаха преди 2 години, защото имах момент на депресия. 3 дена не знаех, бях загубил таргета, имах проблеми, тогава реших, че е време да почна да го правя. И за по 2 седмици се измъквам, но на места, които наистина смятам, че са такива, дето няма да има никой, бягам от хората, отивам на Малдивите, наистина няма никой, там е семейно. Седа 2 седмици и си почивам, това ми е релакс. Иначе смятам, че кефа от това, което работя, всъщност е някакъв релакс. Аз работейки си почивам, защото се чувствам добре с тази работа. Ако се съобразявате с мене за времето, не се притеснявайте. Аз нямам проблем, защото знам, че много говоря. Има хора, които искат да питат нещо. Ако имате други планове някакви, вече е друг проблем. Но ако давате зор заради мен, не се притеснявайте. Аз се казвам Светлана Ласкова. Казвате, че съжалявате за чалгата, че сте правили клипове. Казвате, че съжалявате за Жор Бекъм, че е станал толкова популярен. Явно сте добър в предаванията. Защо не сте направили някакво предаване за децата, което да е по-позитивно, което да е по-поучително, което да ги впечатлите с хумора, който ви имате, с знанията? Веднага ви отговарям. Ако имах моя телевизия, ще го направя. Аз работя... Мога да ви обясня. Проблемът е много прост. Ние имаме концепции за телевизионни детски предавания. Даже имаме една страхотна концепция за музикално шоу с деца, но наистина страхотно, което тази есен имаше голяма вероятност да правим с нова телевизия. Бях им го предложил и те го приеха, даже бяхме тръгнали в някакви преговори, но после се спънаха нещата. Големият проблем е, че предаване с деца няма рейтинг. Защото в телевизията, особено в бедни години, телевизията гледа всяко нещо, което прави, да й гарантира някаква гледаемост. Музикалните предавания, говоря за телевизионни класации музикални, липсата на които и липсата на предавания за българска музика убиха българската музика. Нея няма. Защото 2002-2003 се произвеждаше, имаше класации, BTV имаше класации, Нова телевизия имаше класации, по радиата имаше класации за българска музика. Всичко това изчезна. Убиха го, ликвидираха го, защото медиите не печелят от това нещо. Малък е пазара и едно предаване за музика се гледа от много малко хора. То е таргетирано. Там го гледат младите хора. Младите хора нямат пари. Като нямат пари и да гледат реклами, те няма да отидат си купат нищо. Затова рекламодателите, знаейки това, не искат да дават пари за музикални предавания, т.е. да си вкарват парите в реклами вътре. И поради тази причина телевизията губи пари от всяко едно такова нещо. Същото е с детските предавания. Отговарям ви, защото съм го минал това. Играл съм го, говорил съм го, години наред се опитвам да направя подобно нещо и телевизиите винаги ми казват не. Добре, аз това искам да кажа, но деца гледат на други телевизии, не са български телевизии. Да. Тръгне някоя реклама, мамо, искам това, мамо, искам това. Знам. Мамо, купуваш това, което си видял. Точно. Нали, защо го няма и това и при нас, в смисъл, не за рекламата да се купи това, а за ценното предаване. Защото за да произведа това предаване, за да го произведа, аз ще поискам пари от телевизията. И пари от телевизията трябва ми даде пари, за да го произведа. Тези, условно ще ги нарека 100 лева, които телевизията ще ми плати, трябва да спечели 200. Тя няма да спечели 200, защото фирмите, които рекламират детски неща, няма да дойдат да ги дадат тия 200 лева в телевизията, защото знае, че повечето майки в България нямат пари и няма да купят на децата си това нещо. Всичко това се прави на база на изследвания. Това не си го измисля някой. Всичко в телевизията са цифри. Хората, които управляват телевизии, са антитворчески личности. Това са хора, които стоят пред едни таблици, с които аз съм хора от 10 години, защото аз съм творец. И те ми показват цифри, аз се опитвам да ги преборя по хитър начин и да им обясня, че въпреки цифрите това нещо ще стане и тогава техните цифри ще бъдат окей. Всичко, за което вие ми говорите в момента, е нещо, което сме минали много пъти. Телевизията няма как да бъде убедена, ако цифрите не са и окей. Никога няма да убедите с това, че дечиците искат да гледат нещо. Изобщо не интересува телевизията, какво искат дечиците. Не интересува дали рекламодателите в това предаване ще дадат пари. Но това е истината, това е просто бизнес като всеки друг. Аз съм съгласна
все пак има детски телевизии, които Baby TV, разни страници, които има по каналите. Има ги по каналите на тези телевизии, печелят от... Това не е българска телевизия. Не я гледа цял свят, тя печели по друг начин. В България, за да се направи нещо такова, то разчита само на локалния пазар. За сега да. Казвам ви, аз мисля, че съвсем скоро ще спре и това на Къци, Пенчо, дето го прави. Мисля, че е на ръба, че това е моят последния сезон. Ще го ликвидират и него. Искам да благодаря за въпросите ви, да благодаря на господин Халваджиян за отделеното време. Ето, че всъщност първата част на събитието тази вечер приключи. И точно тук е момента да благодаря на всички, без които това събитие просто нямаше как да се случи. Това са компаниите и организациите, които се станаха за Визиформа. Компания Канген, освен нея дентална клиника Доктор Чолшев, Accounting Group BG, Филиста, Технохит, Топ Рентакар, Оптики Леонардо, магазини Мания, Активко, Infovarna.com, Анетиком, Адрес, Адмирал, Digital Generation, Юмена България, Реклами.bg, Ресторант Home и Cashflow Bridge. Искам също така да благодаря и на студентската организация АЕСЕК, както и на студентски съвет към Технически университет Варна. Сега искам да благодаря на всички вас, защото отделихте част от вашето време. Изключително се надявам, че дискусията тази вечер ви е била полезна и ви е била интересна. Сега всички, които са се записали за следващата част, за коктейла в пиано бара, могат да заповядат. Благодаря ви още веднъж.